едва ли някой друг би оценил по-добре достоинствата на виното, което поднасяме в предаването на Чаша вино, от госта ни в настоящото издание на предаването, защото тя има особен афинитет към кулинарното изкуство и макар да не е професионален готвач, печели симпатиите на публиката в едно доста популярно кулинарно шоу. Удоволствие е за мен да изпия чаша вино в компанията на прекрасната Елизабет Николова. Бети, на здраве! На здраве, Силвия! Много ти благодаря, че прие поканата да участваш в предаването на Чаша вино. Аз ти благодаря. Мога да се обръщам към теб с Бети. Разбира се. Нали? Ние се познаваме отдавна. Да. Аз те познавам още от времето, когато ти живееше в Италия със своите родители. Бях много впечатлена от теб, защото ти си един млад човек с много така ентусиазъм, последователност, много качества. Премина през леката атлетика, през моделството, през телевизията и сега в един момент избуя пред нас като един невероятен кулинар и направо ни зашемети. Благодаря. Защото за един модел, за един човек, който наистина така имаше бъдеще в телевизията и има бъдеще, разбира се, макар че сега си направила един кардинален завой, да, беше изненадващо. Да, всичко друго очаквах, но не да, и кулинария. Да. И така, разкажи ни сега, ти си от Благоевград, в момента живееш в Благоевград със своето семейство, своя съпруг Йордан и малката си дъщеричка Дара, но разкажи ни най-напред от начало за твоя живот в Италия и наистина за времето, когато за малко щеше да влезеш в националния отбор по лека атлетика на Италия. Ами, аз започнах да спортувам веднага почти след като замина за Италия. Спортувах 7 години и никога не мислех, че ще се откажа от спорта, но настъпи този момент, в който се отдадох на модата и спрях със спорта. Но сега, като се замислям, доста съжалявам за това, което съм направила, защото спорта наистина възпитава, помага не само за поддържане на тялото, но и за много други неща. И бях регионален шампион по бягане с препятствия и по щафета и ми липсваха 10 стотни, за да влеза в националния отбор по бягане с препятствия. А това е регионален за регион Ломбардия, да, с административен център Милано, който си един голям така, регион и колко 10 стотни не ти стигнаха? 10 стотни не ми стигнаха само. А имаше ли всъщност някакво отношение тогава, че си българка, не си италианка? Не, те дори моят треньор беше казал, че ако успея да направя времето, ще ми предложат италианско гражданство и на практика ставах италианка. Да. И заради тези ли 10 стотни, с които не можа да влезеш в националния отбор, се отказа от спорта или имаше не, други причини? Не, не бяха тези 10 стопни причината, но започнах да се занимавам с мода и като всичките деца на всичките момичета на тази възраст, на която бях. Тогава на колко си? На 17? Тогава бях на 16, 17. 17 години, да. Точно 17 години. И започнах да ми хареса повече светът на модата, започнах да правя реклами, да се снимам, модни ревюта и това ме градна повече. Светът на модата, особено в Милано, да, той е много примамлив, макар че конкуренцията е много жестока да, там. Много. Разкажи какви са ти постиженията, така като спортист, защото знам, че имаш много медали, да, много постижения. Кои са ти така най-големите, от какви състезания? Имам много медали, много купи, точно както казваш. Едно от най-големите ми постижения е, когато станахме първи за регион Ломбардия, Фриули Венеция Джулия, Лигурия и Венето. Станахме регионални шампионки, първи, и това за нас беше направо уникално. Голямо постижение, да, голямо да постижение. Наистина много голямо постижение. А след това в модата, какви бяха така стъпките ти в модата, какво направи? Ами, започнах първоначално с снимки само. Започнаха да ми предлага след това да се снимам в някои реклами. Приемах с удоволствие. Да, имаш какво? Реклами? Май за паста за зъби? Реклами, или? Реклами за вода, реклами за дъвки.
за много неща. И след това започнаха да ме канят и като модел по, как се казва, модни дефилета. Да. Модни дефилета. Да. Започнах да дефилирам. Дефилирала съм за Fendi, за Dolce Gabbana, за Armani, за Triumph. О, наистина, така, доста сериозни постижения. Да, и беше забавно. И за мен на тази възраст особено ми беше забавно. Да. Но тук сигурно под така крилото и контрола на, родителите. На родителите. Да, разбира се. Да. И да. След това стъпки в телевизията. Как се случиха там нещата? След това ме бяха видяли на едно модно ревю и се свързаха с мен и ми предложиха да снимам за Стриша Нотиция, което го дават и в тук България. Да, това България, също се оригинала да. на предаването на нашата да, Господари на ефира, Господари на ефир, е тук, да. Точно така. Започнах да снимам няколко епизода там с тях. Адреналинка ли си била? Или? Не адреналинка, но се пробвах и за адреналинка. Не бях адреналинка, бях с... то не знам как се казва. Това по-добре да не го казваме. Добре, това е в някаква рубрика, която е всъщност в самото предаване. Да, точно и за всяко предаване. Да, да, в една рубрика. В една рубрика, която беше в самото предаване и участвах няколко епизода. Да. И така, представяш ли си, че ще се занимаваш с мода, с реклами, с телевизия? Да, да. Така си представяш живота така си тогава, нали? Най-вече си представях, че ще остана в Италия. Да. И какво се случи след това? Така че се прибрахме с моите родители за ваканцията през лятото. Аз не се бях прибирала 3 години в България и се запознахме с моя съпруг. Излизахме точно един месец толкова, докато аз бях тук, излизахме непрекъснато. И след това той реши да дойде в Италия. Беше говорил предварително с моите родители. И дойде на Италия с пръстен. Охо. И ми предложи брак. И аз приех. Много романтично. И да. Какво? Защо не останахте в Италия? Той ли не искаше или? Ами, предпочетахме да си дойда аз тук, защото така ще да е по-лесно и за двамата, тъй като той не знае италиански, няма как да си намери веднага работа. И предпочетахме да се върнем в България. А пък и аз вярвам, че България ще продължава да се развива, ще стане една прекрасна държава и е време всички, които сме в чужбина, да се върнем. Много хубаво, да. Да. И тук всъщност сега се занимаваш с отглеждането на вашата дъщеря, да. Дара, която е на годинка, нали? Една тя годинка. Съвсем скоро да. Тя ще навърши една годинка. И така, наистина много... Много сериозен обрат от моделство, телевизия, да. В Италия, да. Светът на модата там, където всъщност е средоточието да. На модата. Ти си идваш в България, голямата любов те води тук и изведнъж те виждаме в светлина на кулинар. Откъде се яви този твой талант? За всичко това е вина на баща ми, защото той е страхотен кулинар. Винаги ми е показвал най-различни рецепти, когато заминах за Италия и бях все още малка, бях на 11 години, но след около 2 години, като станах на 13 и родителите ми работеха по цял ден, аз трябваше да си приготвим храна сама. И той ми беше показал първоначално най-лесните стъпки – паста, ризото. И започнах да се приготвям сама всички тези неща и оттам се роди моята любов към кулинарията. А баща ти всъщност да не е професионален готвач, нали? Не, той не просто е... също е любител. Да, много обича да се... Да, да. Да, той е готвача вкъщи. А, така ли? Да. Какъв майка късмет ми за почти, майка ти. Да. Късметлийка. Да, а сега и ти поемаш така да. По този път и реши да се явиш в кулинарно шоу. Все пак там има и професионални готвачи, конкуренцията да. Е силна. Как се чувстваш ти сред останалите? Сигурна ли си в себе си и въобще какво искаш да покажеш? Какво? Моят съпруг е много... знае как да ме надъха, така ли се казва? Да. Да ме надъха и ме насърчава. И аз влязох в шоуто с една голяма увереност в себе си. И
смятам, че я показвам, защото все още продължавам напред. Да, и стискаме палци, разбира се, за теб. Благодаря. Да имаш така успеха. Добре, сега кулинарията ли ще бъде така посоката, в която ти ще продължиш да се развиваш, или имаш и други намерения, желания? Надявам се, да бъде една от насоките, към която ще тръгна, защото бих искала да си отворя или собствен ресторант някога, или пък да водя кулинарно шоу. Много хубаво, да? Да. Добре, а като какъв искаш да изглежда твой ресторант? Каква е кухнята, към която ти имаш така по-особени чувства и интерес? Бих искала да бъде италианска кухня, да не бъде гурме, но да бъде нещо наистина вкусно, на което хората да се наслаждават. Да. Всъщност италианската кухня има особена специфика, нали? Ти си започнала с италианска кухня. Да, италианската кухня. Издай някои тайни от така. Кое е най-важното за стане една хубава паста, например? За хубавата паста е много важно тестото да е тънко и да няма... как да го кажа? Трябва да е тънко, почти прозрачно, когато се размесва. Да, когато се размесваш вкъщи. Когато точим тестото, трябва да е тънко, почти прозрачно, трябва да се вижда през него, но трябва много да се внимава, за да не се скъса тестото. Да. И това е. Ти сама ли си правиш вкъщи пастата? Прясна паста си правиш домашна. Не винаги успявам сега, както се роди Дара. Все по-малко успявам да я приготвям вкъщи, но когато имаме някакъв специален повод, го правя. Да. С удоволствие. А за ризотото? Какъв е трикът за ризотото? За ризотото е много важно. Винаги чаша вино. Така ли? Да. На здраве тогава. На здраве. За виното, което навсякъде е добре дошло. То е много важно, защото когато ризотото се запържва, се изсипва след това чаша вино и се остава алкохола да се изпари. И след това вече се добавя и бульона и започва самото готвене на ориза. Но виното е много важно в ризотото. Виното е много важно, да. То е важно изобщо изцяло в кухнята. Кой готви у вас сега? Аз. Вкъщи. Мъжът ти те надъхва, както каза, и те насърчава добре. И ти, въпреки че си с малко дете, успяваш вкъщи да готвиш? Да, успявам. Или когато тя спи, приготвям вечерата, или пък я оставям, тя вече ходи и прави около мен пакости, но аз успявам да приготвя нещо, въпреки това. Всичко ли ти се отдава в кулинарията, или има неща, които... Със сигурност има неща, на които все още трябва да се науча. Не ми се отдава много българската кухня, трябва да бъда искрена, но все пак някои неща ги умея и се опитвам да ги правя. Ще се усъвършенствам и в тях. Какво от българската кухня правиш най-добре? Ами от българската кухня знам да правя много вкусни картофени кефтета. Браво! Знам да правя мусака. Миш-маш също го правя много хубаво. Какво е една жена без да може да прави мусака, нали? Да, просто. Да. С прекрасната Елизабет Николова сме на чаша вино. И така тя участва в едно кулинарно шоу. Стискаме и палци. Не е професионален готвач, мечтая обаче да си отвори ресторант и аз си го пожелавам. В шоуто как се случват нещата? Има ли така моменти в, как се казва, ритане по кокълчетата, някакви номерца, които си правите участниците, или сте приятели, или всичко е така прекрасно? Ами като цяло... се родиха много приятелства по време на предаването. Всички бяхме като един общ отбор, но въпреки това всеки знаеше за какво е дошъл, всеки знаеше за какво е там, така че всички бяхме
много мотивирани да спечелим. Всички сме много мотивирани да спечелим. И просто въпреки приятелството знаем, че един път като влезем да готвим, приятелството става настрани и трябва да се съсредоточим върху това, което правим. Да, конкуренти сте. Има ли преди снимките, след снимките, някои неща, които ние не виждаме? Нещо, което е любопитно от кухнята на самото снимане на предаването? Ами хората не знаят, че ние всъщност снимаме от сутрин рано до вечер много късно. Прибирали сме се от дома в 2-3 часа през нощта. Оле-ле, защо? Да не правите няколко дубли на едно и също нещо? Не, просто самото готвене е 1 час, но след това имаме паузи, докато се почистят банките и започнем второто готвене. Имаме пауза за обедната почивка, за да обядваме. И просто след това имаме интервюта, които даваме след всяко готвене. И затова просто става много, много дълго самата. Да, да. Иначе, виж, в формата, нали, който излиза по телевизията, всичко е хоп, да. Чистичко, започвате да. Отново. Хоп, отново почистено да. И хората не си нататък. Дават сметка, че на нас да, ни наистина много трудно. Да. Да. А с шефовете, как са взаимоотношенията? Те така ли са сериозни? Шефовете, как по принцип, изглежда. Сега ще издам една малка тайна. Извън камерите, извън студиото, те са толкова добри, че ако някой ги срещне, нали, няма да повярва, че това са те, защото вътре са много строги с нас, докато готвим, но извън шоуто са прекрасни. Да. Насърчават ни, помагат ни. Много са добри. Да. Пожелавам ти наистина да имаш свое шоу, което благодаря. Така, ти да водиш и да бъдеш нали, майстора, готвач, който показва. Защото телевизията ти отива и ти стоиш много добре. А модата къде оставаш модата сега? Занимаваш ли се с нея? Мислиш ли в тази посока да се развиваш? Откакто съм дошла в България, не съм се занимавала с мода. Въпреки, че остава нещо, което ми харесва, което ме привлича, ме влече, защото ми харесва. Чувствам го като нещо свое. Да, имаш ли агенция? Някоя, в която си си оставила снимки? В България нямам. Не съм и пробвала даже. Но в Италия все още работя с агенцията, която работех преди това. И когато ходя за ваканциите, за коледните празници, ако имат нещо, с което да... Да ти предложат да, като работа. Да ми предложат, се съгласявам, да. Да. Ами да, да, това е чудесно. А какво друго, така, сега, както казах, занимаваш се с мода, с телевизия, изведнъж кулинария. Има ли още нещо, с което можеш да ни занимаваш? Ами, уча английски и... Тази година смятам да запиша и висше образование, тъй като бях записала в Италия висше, но не успях да продължа, защото се прибрах тук. И тази година смятам да запиша и едно висше образование, за да може, защото е много важно. Да, а в каква посока смяташ? Ти в Италия какво беше записала? В Италия бях записала банково дело, мисля, че се казва. Оле-ле, да. Банково дело. Просто съм в нищо, много общо, различни. Да. Но и тук нищо, пак ли ще се ориентираш към всичко това? По-малко. Да, към ми да, економика? Мисля, че да, икономиката ще бъде това, което ще... Добре, ще се радваме наистина да има красива жена и в икономиката, и в телевизионно шоу. Благодаря. Супер, да. Сега си се отдала основно на шоуто, да. На Дара. Това да. Са ти основните приоритети. Това след това, нали, дай Боже нататък да имаш още различни неща. В Италия смяташ ли, че ще дойде един момент, в който отново ще погледнеш нататък? Или България си е така мястото, на което се чувстваш добре, тук ти харесва? Аз тук се чувствам наистина добре, харесва ми и, както казах преди, надявам се България наистина да се оправи като държава и наистина всички, които сме българите, които са в чужбина, да се завърнат, да направим тази държава истинска с... Всеки да се чувства добре да, тук. Да, всеки да се чувства да дома си.
Да. Въпреки това, мисля, че ще продължавам да посещавам Италия, защото тя ми остана в сърцето, научих се на много неща там, там израснах като човек и мисля, че ще продължавам да ходя там. Да. С какво ти е скъпа Италия, освен с кухнята? Ами, родителите са ми все още там. Там са, да. Приятелства имаш ли? Имам, да, много приятели. Поддържаш ли ги? Да, разбира се. В Италия? Да, даже дори и моите приятели, които са в Италия, италианци им идват на гости много често. И така. Да, наистина Италия е една магична страна, да. Пък кулинарията е тяхното щастие. Да. Те, за да. Тях това е най-важното, да. Нещо, нали? За тях най-важното е, че да хапват, да. Манджаре. Да, манджаре. Когато те видях в кулинарното шоу, реших, че всъщност от Италия така ти идва афинитета към кулинарното изкуство. Да. И впоследствие всъщност разбирам, че от твоя баща, който не е професионален готвач, но пък ето човека си, да. Има така афинитет към кулинарното изкуство, което е много хубаво. Но и на него му се отдават повече италианските ястия. Определено. Да, кое ти е най-трудното в шоуто, с което така най-ти е... Ами, самия факт, че имаме около 8 камери, които се въртят около нас, докато готвим, това е наистина голямо напрежение, на което трябва да издържим. И времето, защото за един час е наистина много кратко да направиш нещо вкусно, нещо красиво. И много пъти не съм се справила перфектно с презентациите, но ще гледам да подобря все повече моите презентации. Да. Презентацията е също толкова важна, колкото, да, и защото и окото се храни. Да, окото се храни. Да. Коя е важно. Дай ни някоя твоя любима рецепта. Как си с десертите? Обичаш ли да приготвяш десерти? Да, много обичам. Да. Дай ни някоя твоя любима рецепта. Нещо, което може много бързо да се направи. Нещо бързо. Алабети, нещо. Измисляш ли си сама? Нещо... Всъщност експериментираш ли? Все още не експериментирам, кой знае колко. Това ще го направя след като стана професионален готвач. Но... правя някои подобрения. Ще ви кажа един много бърз десерт с готовите кори от бутер тесто. Просто ги разтиляте леко, надупчат се, пекат се. Даже аз ги правя често с кръгъл ринг, ги изрязвам. Така. И ги слагам да се пекат за около 15 минути. След това ги поръсвам с пудра захар и ги връщам обратно във фурната за около 5 минути. Правя се отделно пейстри крем. Това е като домашния крем. Да. От яйца, мляко, ванилия, брашно. Друго какво се слага, че яйца, мляко, ванилия, брашно, малко сметана, захар. Да. И след това прави се от всички тези съставки един вкусен крем. Взима се едно кръгче от... Как да ги наречем? Ти как ги наричаш? Как се казва? По принцип, как наричаш десерта? Бутър тестото. Да? Милефоли. Милефоли. Да. Да. Слага се едно от кръгчетата, след това се слага отгоре крем. Аз добавям и нарязане на кръгчета... Ягоди. Ягоди. Да, сега има сезона. Да, след това слагам отгоре още едно кръгче, пак крем, пак ягоди, още едно кръгче и десертът е готов. Те ще станат някакси, да, така, нали, по-големи, да, между... Да, милефолия, което означава хиляди листа. Хиляди листа, точно, нали? Така, добре, да. От италиански. Да. Е, определено, да, това е италианска рецепта, ли? Да, ли това е италианска рецепта. Италианска рецепта, да. Добре. Която е бърза, лесна и е вкусна. Да. С виното какво ще препоръчаш? Ние сме предаването на чаша вино, което така предполага, нали, една по-откровенност в разговора. Да. И това е смисъла всъщност, да вдигаме на здравици няколко пъти в предаването. Ти какво ще препоръчаш с чаша червено вино да се сервира? С чаша червено вино меса. Червени меса. Или агнешко, или телешко, дори свинско, въпреки че става малко тежко комбинацията свинско и вино, въпреки че си отиват. Но... Да, предимно меса. Предимно меса. Да.
Добре, а екзотичната кухня, да речем тези, които са по източните, защото да. Аз тях преди много ги смятам за екзотични, да. Защото са далечни, защото са по-различни от нашия вкус. Японски, китайски, тайландски. Да, аз много обичам японска кухня. Обичаш японска кухня? Китайска също. Обичам суши, дори го правим и вкъщи. Правила съм го най-вече, когато имаме гости, защото те обожават да ме гледат докато го правя, дори се включват в самото приготвяне. И става забавно и се наслаждаваме след това на една вкусна вечеря. Да, право, правиш суши да. И да, то много така обичам. Разиграваш го някакси, да. Докато го приготвяш да, вкъщи. Да. Е, голям късмет ли е Йордан с да. Такава хубава жена, готвачка, която да го изненадва с различни неща? Е, и аз съм късметлийка и той е много добър. Да, той с какво занимава? Сега ако ми кажеш, че е готвач, пък той... Не, той не е готвач, той е държавен служител, да. Добре, ако... А твоите родители как реагираха на факта, че ти реши да напуснеш Италия, да се отдадеш на нещо съвсем? Въпреки, че да, те... Така, семейството да. Е нещо много важно за една жена и съм сигурна, че те са били спокойни, че те да, поверяват да, да. В ръцете на Йордан, но така изведнъж, всъщност, наистина много успешен старт в телевизионната кариера имаше ти, защото аз те познавам отдавна да. И така съм те наблюдавала как се развиваш и изведнъж... Бяха не разтревожени, но... Малко се притесняваха, защото все пак съм единствена дъщеря, едно дете съм си, така че се страхуваха дали ще съм добре тук, дали ще мога да правя всичко това, което искам, но аз се чувствам щастлива, чувствам се прекрасно и смятам, че и те са щастливи сега, като знаят, че аз съм щастлива. Да, и те са спокойни. Да. Разбира се. Ти правиш ли си дългосрочни планове или си човек на момента? Не, никога почти не правя дългосрочни планове. Дори когато стана сутрин, започвам да си мисля какво трябва да правя днес. Не съм го планирала никога от предния ден. Не обичам да планувам. Да, нямаш такава една кошница, да не. Слагаш след 3 месеца, след 5 месеца, не, така не ще обичам. Се случи. Хубаво да. Е да се, когато всъщност се вдъхновяваш от самия ден да. И така, да, по отношение на това как ще се облечеш, например, да, как ще да, изглеждаш да. Днес също, нали така? Да, точно да. Така. А каква майка си, как се справиш с отглеждането на Дара? Тя е едно много лъчезарно дете. Да, много е лъчезарна, много е... спокойна, не съм имала никакви проблеми, докато беше мъничка. Справяхме се прекрасно, таткото много помагаше, защото си нямаме баба и дядо. Да, те са в моите Италия. Родители са в Италия, неговите родители, майка му почина, за съжаление. Баща му пък, той работи все още и затова се справяме сами, но пък на Дара нищо не липсва и аз поне мисля, че се справям добре. Да, перфектна си наистина и като майка, и като кулинар, и като човек, така с усмивка гледаш на нещата. Благодаря. Така, това ли е твоето, как да го наречем, верую, че с усмивка напред нещата стават? Да, да, разбира се. Една усмивка може да разтопи всяка преграда. Да, каква зодия си ти? Козирог. А вярваш ли в съдбата? Мислиш ли, че има нещо, което някъде ни... О, да, разбира се, вярвам. Вярвам. И каза, че не правиш дългосрочни планове, не. Но все пак, кое е нещото, което би искала така сега в най-скоро време да ти се случи, освен да грабнеш титлата в кулинарното да. Шоу, за което стискаме палци. Друго какво? Освен титлата в кулинарното шоу, бих искала да започна да се занимавам наистина с кулинария. С това, което ме влече вече след като приключи шоуто. Да продължа да правя това, което обичам. Пожелаваме ти го. От все сърце стискаме палци за теб. Благодаря. Много ти благодаря за гостуването в предаването на чаша за вино. От нас имаш бутилка вино. Месата ще заси от теб. Да. За гарниране на виното от Югозападна България, етикетирано от телевизия Дартс. Заповядай да благодаря. Го спиеш с семейството си, благодаря. С твоя съпруг. Да. И стискаме палци. Пожелаваме успех.
и се надяваме, че ще те гледаме в твоето собствено кулинарно шоу. Елизабет Николова на чаша вино по телевизия Дарт.